Започваме тази част с пазарния коментар на Веселина Василева, редактор в InvestorBG. Този път тя е при нас в студиото. Здравей, Веси, радвам се да се видим наживо. Здравейте, и за мен удоволствие. Сега бързо по темите, защото са много и са много интересни. Седмицата на Уолл Стрийт започна с отстъпление от петъчните рекорди. Какво помрачи настроението на инвеститорите? Така е, наистина, след поредицата от рекорди, на които и приключи сесията в петък за Уолл Стрийт, водещите индекси отстъпиха леко по време на първата сесия за седмицата, като конкретно Dow Jones и по-широкият измерител S&P 500 поеха надолу. Dow Jones изтри 0,3% от стойността си в понеделник, докато S&P се понижи с 0,1%. Технологичният NASDAQ пък добави леко към своята стойност с 0,2% нагоре. Като цяло признаците за силно икономическо възстановяване в САЩ и едни доста добри данни за пазара на труда, които бяха публикувани в петък, дадоха импулс на пазара да приключи на толкова високи нива в последната сесия миналата седмица. Това като че ли обаче не можа да задържи темпото на ръстове на основните индекси на Уолл Стрийт, основно заради по-лошите новини за коронавируса и за разпространението на новия Делта вариант и повишаващите се случаи на заразени не само в САЩ, но и в редица други държави. Като цяло това запазва в момента инвеститорите доста предпазливи, независимо от силните икономически данни, които продължават да излизат за възстановяването на икономиките не само отвъд океана. Настроението наистина беше помрачено от Делта варианта, въпреки пазарът на труда, който записа сериозен позитивен импулс миналата седмица. Според пазарните анализатори, решаващ фактор в момента за това на къде ще се движат индексите в следващите дни ще бъдат данните за инфлацията, които се очакват по-късно тази седмица. Наистина, според инвеститорите и според редица анализатори, които следим, Федералният резерв очакваше да получи именно новини за възстановяването на пазара на труда, преди да предприеме някаква промяна в своята политика. Затова предстои да видим дали наистина тези данни ще бъдат достатъчни, за да предизвикат една промяна в тяхното решение и евентуално по-ранно свиване на покупките на облигации от страна на Централната банка. Борсовите посредници също така оценяват в момента очакванията и следят много внимателно какво ще се случи с големият инфраструктурен законопроект на голяма стойност от 1 трилион долара, който знаем, че е един от основните приоритети на президента Джо Байден. Като цяло на фона на по-малкото макроекономически липсата на корпоративни новини, вчера книжата на Microsoft достигнаха рекордно високо ниво от 291,55 долара по време на сесията, но след това поеха отново надолу. В крайна сметка цената на акцията приключи с слабо понижение по време на сесията. Акциите на петролната компания Chevron също бяха сред компаниите, които бяха в полезрението. Те бяха сред по-зле представящите се по време на сесията с минус 1,5%. След като цените на петрола, знаете, започнаха рязко да се понижават още през миналата седмица. Тенденцията за понижаване на цената на черното злато продължи и в понеделник, но до днес, в началото на днешния ден, цените отново поеха нагоре, като успяха да се отласнат от едно триседмично дъно, което беше постигнато по време на вчерашната сесия. Като цяло, поскъпването на биткоина също беше проследено вчера от пазарите. Минаването на границата от 46 000 долара за цената на биткоин и постигането по този начин на най-високото му ниво от май месец. От друга страна, това насърчи акциите в сектора на криптовалутите. Американските сенатори също така
бяха интересна така новина за пазара. Те се събраха още в неделя, за да работят по инфраструктурният проект за 1 трилион долара. Очаква се всъщност този пакет да получи достатъчно подкрепа от републиканците, за да може да мине тази седмица в Сената и по-късно да бъде разгледан през септември от камерата. Тази седмица продължават и сезона на отчетите за водещите американски компании, тези, които все още не са публикували своите данни за последното 3 месече. Сред компаниите, които следим, са Tyson Foods, Coinbase, Disney и Airbnb, които ще се отчетат тази седмица. Инвеститорите очакват, както споменахме по-рано, и ключови данни за инфлацията по-късно през седмицата, като индексът на потребителските цени се очаква да бъде публикуван в сряда, а в четвъртък ще насочим вниманието си към производствената инфлация. Много важно ще бъде дали ще се потвърдят мненията на централните банкери в Съединените щати, че тази инфлация е временна, или пък напротив, данните ще дадат така по-големи притеснения, че се върви към нов цикъл на повишена инфлация и че Федералния резерв по-бързо ще трябва да се задейства с затягането на паричната политика. Изглежда в момента инвеститорите имат толкова много фактори в различни посоки, между които да избират при решенията си, че наистина е така доста трудно. В един обичайно трябваше да бъде по-спокоен период на годината. Изглежда не е такъв. Наистина е така. Затова те в момента забавят леко ръстовете, които наблюдавахме от началото на годината, и са малко по-обрани и предпазливи. Това се вижда от движенията на акциите, именно защото много дълго време очаквахме силни данни за икономическото възстановяване, което наистина е факт, вече се случва. Знаете, Фед следи отблизо сериозно пазарът на труда. Данните оттам са добри. В същото време обаче коронавируса продължава да тежи върху очакванията и върху прогнозите. Затова е интересно дали ФЕД ще предприеме някаква промяна, дали тя би била рискова на този момент. Поглеждаме към европейските пазари. Вчера те затвориха с повишения. Гледам таблицата и днес. Отново на зелено, но доста така плахо в зеления сектор. Дори свети една червена точка в Лондон. Какво подкрепя и какво влияе на движенията в Европа? В Европа, знаете, традиционно инвеститорите като чели и тенденции, която наблюдаваме, са малко по-предпазливи, отколкото в САЩ. По време на първата сесия за седмицата пазарните участници продължиха да следят случващото се на фронта с продължаващият коронавирус и спадащите цени при петрола. Всъщност, по-конкретно, общо европейският стокс 600 завърши сесията с нарастване от 0,2%. Акциите в сферата на здравеопазването добавиха около 1% към стойността си, докато книжата в автомобилната индустрия пък поевтиняха с около 0,6%. Лондонският бенчмарк нарасна с 0,13% до 7134 пункта. В Германия DAX пък отстъпи с 0,1%, но остана близо до своя връх. В Париж френският измерител CAC 40 също отстъпи леко с 0,06% до 6813 пункта. Както каза ти, днес преди обяд водещите индекси са предимно на зелена територия. Водещият индекс на еврозоната, пък Евростокс 50, се повиши също съвсем леко, достигайки 4177 пункта. Автомобилните акции бяха по-зле представящия се сектор, като книжата на Даймлер, например, поевтиняха с 1,9% по време на сесията вчера. Друга интересна новина, която продължихме вчера да следим, е влизането на германския конкурент Delivery Hero на борсата, което се прие доста добре от инвеститорите в британския доставчик на храни Deliveroo. Всъщност акциите на компанията временно поскъпнаха с около 10% в Лондон. Това беше и най-високото ниво от IPO-то на компанията в края на март. За разлика от тях пък, книжата на Delivery Hero всъщност обесцениха
се обесцениха значително, отстъпвайки с 3,2%. Всъщност компанията придоби малко над 5% от акциите на Deliveroo. Онлайн платформите за храна, знаете, пожънаха доста сериозен успех и ръстове по време на блокиранията, което увеличи търсенето на храна и поръчването на храна за вкъщи. В момента вниманието е насочено дали пък тези ръстове ще продължат и ще се задържат, когато ресторантите и изобщо индустрията отвори напълно. Така че предстои да следим именно тези компании и техните движения. Които ще са много интересни за инвеститорите. Отново поглеждам към таблицата, защото виждам, че в Азия са доста по-отчетливо добри настроенията в днешния ден. Джулиет Сали от Сингапур разказва повече в следващото кратко видео. Днес азиатските акции отчетоха лек ръст, а пазарите на суровини се стабилизираха, след като инвеститорите претегляха разговорите за намаляване на стимулите спрямо повторния ръст на заразени с Делта варианта. Книжата на китайските интернет компании поскъпнаха в Хонконг, след като някои брокери започнаха да гледат оптимистично на сектора, който беше засегнат от нови регулации. Акциите на Kyosho Technology поскъпнаха с до 9,5%. В континентален Китай акциите на банките добавиха най-много към стойността си, а под индекса на CSI 300 поскъпнаха с до 1,7%, след като CSI си заявиха, че виждат възможности в сектора. Японските акции затвориха с лек ръст, а търговията беше подновена след дългия уикенд. В Сеул Коспи повтиня за четвърта сесия поред, а корейският вон отчете най-големия спад сред валути на развиващите се страни в Азия след агресивния тон в коментари от членове на ФЕД. Австралийските акции и долар поскъпнаха, въпреки че бизнес нагласите през юли се сринаха заради ограничителните мерки. Джулия Цали, Bloomberg, Сингапур. Вие си споменахме възстановяването на пазара на труда в Съединените щати, което беше основен фокус на пазарите и предизвика ръстове в Съединените щати до нови рекордни нива за индексите. Но достатъчни ли са тези данни от пазара на труда, за да предизвикат промяна в политиката на Федералния резерв? Така е, наистина работодателите в Съединените щати са открили най-много нови работни места от година насам. Безработицата пък в същото време успя да се свие доста по-бързо, отколкото беше очаквано от анализаторите. Това сигнализира наистина за доста силно възстановяване на пазара на труда, което беше дългоочаквано от Федералният резерв и посочвано многократно като един от основните елементи, които биха могли да подкрепят евентуално на промяна в политиката на Централната банка. Създадените постоянни работни места, конкретно ако погледнем данните, са се увеличили с 943 хиляди през миналият месец, след като бяха ревизирани в посока нагоре. Като цяло средната прогноза на анализаторите пък беше за ръст от 870 хиляди работни места. Безработицата от своя страна намалява с 0,5% до 5,4%. Възстановяването на икономическа активност наистина увеличи търсенето на работна ръка за океана. В същото време, знаете, там проблем бяха продължаващите и доста големи помощи за безработни, които бяха едно от основното перо от подкрепата на Централната банка по време на пандемията. Много от американските губернатори, изобщо властите, се оплакаха, че именно тези сериозни помощи спират хората да търсят и да намерят нова работа и да се върнат обратно на работните си позиции. Всъщност с американците, които попадат в графата на дългосрочно безработни, т.е. тези, които са останали без работа повече от 27 поредни седмици, намаляват с 560 хиляди през юли, което пък е най-големият спад изобщо в историята. Данните от петък наистина са една доста голяма стъпка напред за Федералният резерв, за значителен напредък във възстановяването. До сега знаете, че ръководството сигнализираше всъщност, че предстои такова възстановяване и именно то ще бъде основен фокус пред банката за това дали тя би ограничила покупките на активи. А увеличението на отворените работни места в частният сектор е с 703 хиляди, водено от основно туристическият и от развлекателният сектор след отпадането на редица ограничения. Средното почасово възнаграждение също се увеличило с 0,4% през юли, което е повишение за втори пореден месец, според данните на Министерството на труда. Да погледнем отново към Азия. Икономическите рискове пред Китай се увеличават. Очаква ли се растежа да се забави?
Като че ли, да. Всъщност, там ако погледнем ръстът на износ на Китай, започва да забавя своето темпо през миналият месец. Това наистина засили опасенията, че възстановяването на азиатската икономика ще се забави и ще се изправи пред едни доста значителни бариери през втората половина на годината. Износът на Китай конкретно нараства с 19,3% в доларово изражение през седмият месец от годината спрямо година по-рано, докато пък вносът се увеличава с малко над 28%. Това са данните на митническата администрация. На този фон търговският излишък излиза на 56,58 милиарда долара. Наистина, както казвате, икономическите рискове се увеличават, тъй като според мнозина анализатори икономическият растеж ще се ограничи. В същото време инфлационният натиск се засилва, което пък замъглява перспективите за действията на Централната банка. Доклад в понеделник показа, че производствената инфлация отново се повишава до 9% през юли с покачването на цените на суровините. В същото време разпространението на Делта варианта на вируса като цяло замъглява най-вече това замъглява перспективите пред Китай. Goldman Sachs и JP Morgan вече ревизираха надолу своите прогнози за движението на икономиката през третото тримесечие и като цяло до края на годината. Това предвижда едно намаляване на стимулите, а последните събития са наистина едно поредно осложнение за властите в страната, които потвърдиха и през последните дни, че ще запазят подкрепата за икономиката. Според Централната банка на Китай, скокът в производствените цени е само временен и контролируем, тъй като Централната банка, знаете, започна да нормализира своята парична политика първа в сравнение с други големи икономики, след като пандемията като че ли започна леко да се успокоява. Износът може да се забави поради сравнението с по-високата база в сравнение с преди година, докато пък растежът на инвестициите в някои области значително се свива. Наистина, ресторантьорството и туризмът все още не са се възстановили напълно и това ще продължи да тежи върху перспективите за китайската икономика. Като със сигурност ще остане в фокуса на вниманието, както каза ти, тя като че ли първа се измъкна от големите икономики, от обхвата на корона кризата, но пък ето сега виждаме този Делта вариант, който причинява нови безпокойства. Прекъсвам те по темата Китай, защото искам да ни остане малко време и за българската фондова борса с така позитивни движения. Седмицата започна с повишения при всички индекси на БФБ. На какви нива е основният измерител? Какво движи борсата? Наистина, в момента българската фондова борса е на една доста позитивна вълна в последните сесии, не само вчера, но още в петък основният измерител Софикс се изкачи до 18-месечен рекорд вчера. Индексът на най-ликвидните дружества затвори с повишение от 0,1% след покачването с повече от 0,3% само в петък, като достигна 580,86 пункта. По-широкият измерител също записа ръст от 0,64% вчера, достигайки 127,83 пункта. Секторният BG REIT се отчете с по-слабо повишение обаче от 0,08%. Отново на едно доста високо ниво от 164,35 пункта. Като цяло оборотът на основният пазар беше значително по-силен, като че ли в сравнение с равнищата, които свикнахме да наблюдаваме по време на летните сесии, като достигна 1,8 милиона лева. Основно се дължеше на 16 сделки с Индустриален холдинг България, които генерираха около 1,14 милиона лева от общият оборот за деня. Алтерко също се открои сред компаниите с по-висок оборот вчера, следван от Браво Пропърти фонд. Наистина, както каза ти, в последно време водещите индекси на българската фондова борса
на свои рекордни нива, като достигнаха нивата, които бяха още преди началото на пандемията, така че започват да се движат все повече в унисон с европейските индекси, пък и с тези отвъд океана. Вчера по-интересна, поне според мен, беше Speedy като компания. Тя също беше на зелена територия. Книжата поскъпнаха с 1,18%, след като по-рано дружеството обяви, че ще разпредели значително по-висок дивиденд, който е рекорден в историята на компанията, в размер на 5,25 лева на акция. Дружеството всъщност ще гласува през септември на свое общо събрание разпределянето на тази сума за своите акционери. Можем да направим едно сравнение. Тази цена от 5,25 лева на акция е с 163% по-висока, например, в сравнение с дивидента, който беше гласуван и разпределен от печалбата през миналата година, която беше 2 лева на акция. И наистина се забелязва една тенденция на ръст при дивидентите на Speedy в последните 4-5 години. От 2016 година насам всяка година сумата се увеличава. Ето, че от пускарски август може да донесе раздвижвания и интересни новини и от българската фондова борса. Нещо, което обикновено е необичайно. Много ти благодаря, Веси, за този коментар. Имаше още какво да си кажем. Не ни остана време, но си запазвам правото и в четвъртък да те препитаме по основните теми. Веселина Василева, пазарен редактор в InvestorBG, с коментар за водещите теми от света на финансовите пазари.